Чакай, тихо, снимаме. Гледай, Йони, гледай. Сега после, Йони, не така без ръце, не. Значи няма да караш колата, щом караш. The small one, look at. Стига, бе. Айде. Тя и без стои, тя вниша са бария. Айде, ела сега, братчето, после пак ти. Само да направим на мен. Айде сега, братчето ти, айде. Само да направя кръг. Айде и сега е негов пред. Айде. Върни. Чакай, обръщай я и я дай. До тук. Айде.